Добре, нека се потопим в нещо, с което всеки, който се занимава с бази данни, се е сблъсквал – производителността. В това кратко разяснение ще видим един от най-мощните инструменти, с които разполагаме, за да ускорим заявките – SQL индексите. Ще разберем как те превръщат едно бавно, досадно сканиране в светкавично бързо търсене. Всичко започва с този въпрос, нали? Потребителите започват да се оплакват, процесите се влачат и всички се питат къде е проблемът. И много често отговорът изобщо не е в кода на самото приложение. Не, той се крие по-надълбоко, в начина по който базата данни си върши работата. И ето го и мащабът, за който говорим. Тук не става дума за някаква табличка с няколко стотин записа. Не, говорим за таблици с милиони, понякога десетки милиони редове. Само си представете, че трябва да намерите една единствена игла в този огромен куп сено. Точно така. Колко струва и като време, и като ресурси да се намери само един ред сред всичките тези милиони. Това е първото нещо, което трябва да разберем. Това е поведението по подразбиране. Без индекс, базата данни е като библиотекар, на когото са му взели каталога. За да намери една книга, той трябва да тръгне по пътеките, рафт по рафт, книга по книга, докато накрая, може би, не я намери. Просто е ужасно неефективно. И тази операция си има официално име – пълно сканиране на таблица. Самите думи пълно сканиране звучат бавно, нали? Това е просто методът на грубата сила. Базата данни не мисли, тя просто чете всичко от началото до края, с надеждата да попадне на това, което й трябва. Ето как изглежда това в реалността. Погледнете числата. За да получим само един единствен ред, базата данни е прочела 1 милион реда. 1 милион. Разликата между положените усилия и резултата е, направо абсурдна. Добрата новина е, че има решение. И то е не само мощно, но и много елегантно. Време е да дадем на нашата база данни карта, един вид пряк път, за да не се лута повече. Тази аналогия с указателя в края на книгата е просто перфектна. Вместо да прелиствате стотици страници, за да намерите къде се споменава даден термин, какво правите? Отивате накрая, намирате термина по азбучен ред и веднага виждате точните страници. SQL индекса прави абсолютно същото нещо за базата данни. Добре, нека започнем с първия и най-фундаментален тип индекс – клъстърния. Още в името му се крие и основната му характеристика. Ключовата дума тук е физически. Този индекс не е някакъв отделен списък. Не, той буквално диктува как редовете са подредени на диска. И тъй като данните могат да бъдат физически подредени само по един начин, логично, една таблица може да има само един клъстърен индекс. Обикновено това е първичния ключ. И вижте колко е елегантно всъщност. Вместо да сканира всичко поред, базата данни използва една много умна структура, наречена B-дърво. Тя започва от върха, от корена и на всяка стъпка избира правилният клон, който бързо я доближава до целта. Така, само с няколко прехода, 3-4, не повече, тя стига директно до страницата с данни, където се намира и нашият ред. Ето го и резултатът след. Само погледнете тази разлика. Операцията вече не е сканиране, а търсене. Seek. За да намерим един ред, базата данни чете точно един ред. Ефективност 100%. Това е силата на клъстърния индекс, когато търсим точно по колоната, за която е създаден. И това, разбира се, е логичният следващ въпрос. Супер, клъстърният индекс е страхотен, но той е само един. Ако трябва да търсим бързо и по други неща, като потребителско име, имейл, град. Ето тук на сцената излизат неклъстърните индекси. Те са като допълнителни пътни карти. С тях можем да създадем бързи пътища към данните по всякакви други колони. Важното тук е, че за разлика от клъстърния, този индекс е отделна структура. Връщайки се към аналогията с книгата, това е като втори азбучен указател, но този път по имената на героите. Той не пренарежда страниците на книгата, не, той просто съдържа името на героя и един указател към него, в нашия случай това е първичният ключ на реда. И как работи търсенето тогава? Процесът всъщност е от две много бързи стъпки. Първо, базата данни прави търсене в нашия нов неклъстерен индекс по име. Тъй като той е просто един сортиран списък, намирането на Иван Петров става светкавично. Оттам тя не взима целия ред, а само неговия указател, първичния му ключ. И сега идва втората, също толкова бърза стъпка. С този първичен ключ в ръка,
базата данни се обръща към основната таблица или по-точно към нейният клъстерен индекс. А както вече видяхме, търсенето по първичен ключ в клъстерният индекс е най-бързата операция, която съществува. Нарича се Key Lookup и става моментално. Така, с две супер ефективни стъпки стигаме до пълната информация. А сега нека преведем всичко това в числа. Прогнозна цена е начина, по който базата данни се изчислява колко работа ще й коства дадена заявка. Погледнете тази разлика. От цена над 3 единици тя пада до 0.006. Това е подобрение в ефективността от над 500 пъти. Невероятно е! Разбира се, ако всичко беше толкова лесно, просто щяхме да сложим индекс на всяка една колона и готово. Но, както винаги, има компромиси, няма безплатен обяд. И ето го основния компромис. Индексите правят четенето на данни драстично по-бързо, но те леко забавят операциите за запис. Защо? Ами просто е. При всеки нов ред или при всяка промяна, базата данни трябва да свърши двойна работа. Веднъж да запише данните в самата таблица и втори път да актуализира всеки един индекс, който е засегнат, за да го поддържа асортиран и актуален. Затова е ключово да се индексира разумно. Създават се индекси само там, където наистина са нужни, по колоните, по които се търси най-често. Твърде много индекси ще забавят записите. Трябва да се избягва индексирането на огромни текстови полета, защото това прави и индексите огромни. И когато заявките често търсят по няколко колони едновременно, един комбиниран многоколонен индекс е в пъти по-ефективен от няколко отделни. И тук стигаме до въпроса за $1 милион. Теорията е едно, но всяка база данни и всяко приложение са уникални. Как може да сме сигурни в решенията си? Отговорът е този. Всяка модерна SQL база данни има команда, която обикновено се нарича Explain или Explain Analyze. Тя не изпълнява заявката, а ни показва как базата данни планира да я изпълни. Дали ще използва индекс, дали ще прави пълно сканиране, каква е прогнозната цена. Това е най-важният инструмент в арсенала. Така че съветът е прост. Не гадайте, анализирайте.